Ето хора, аз съм Дидо Ди и добре дошли в едно обращение към вас, хора. Поканен съм на евент в София, на събитие от 9 до 11 септември на Game Evolution. Това е гейминг фестивал с много турнири, много забавни неща вътре, шоу да има, баскет, танци, електронни спортове, косплей фестивал, сайт, в описанието на този клип ще има линк към всичко това. Както ние, няма само аз да съм на този евент, голяма част от пакта е поканен. Ще присъстваме на 9, на 10, на 11 септември. Намира се в София, Арена Армеец ще е събитието. Доста голяма зала, ще е много готино, мисля. Какво ще прави ние там пакта? 3-та дни, 9, 10, 11, ще... Който иска може да дойде да се види с нас, да ще даваме автографи, снимки, най-различни такива неща, какво от на вас ви са прави. Един от дните ще имаме събота. Събота ще имам дискусионен панел, където ще може да не задавате въпроси, колко ви интересува нещо. Или просто може да дойдете да се видим пак. И трите дни ще сме там. Също мисля, че в петък ние ще играем CSGO шоу матч срещу един от най-добрите отбори в България. Мисля Mortal Kombat, се казва отбора. CSGO Mortal Kombat. I don't even know. Но ще е забавно, доколкото знам, тя май ще играят само с пистолети, а ние ще играем с оръжия. Сигурно пак ще паднем, ама ще е много забавно. Какво друго да ви кажа за събитието? Сега като свърши това обращение, ще пусна самия техен анонс с всичката информация, което такова. Ако имате някакви въпроси, задавайте ги направо на хората в евента, защото аз сега отдолу ще ви дам линк към сайта на събитието и линк към евента във Facebook на събитието, и там ако имате въпроси, можете да задавате. Доколкото знам, може да се купят еднодневни и тридневни билети, цените са, има в евент им отдолу, ще оставя линк също. И най-различни други линкови, които може да ви се потребят. Така че който иска може да се види с мен, с Прес, с Heaven, с още доста хора от пакта, не знам, 12-13 човека хора ще. Или май 14, не знам, ще сме там 3 дни. Game Evolution, за първи път правят такова събитие, те с наградни фондове, 21 000 турнири, ще има и малки турнири, които, защото всичките тези големи турнири са били с квалификации и най-различни други такива неща. Но ще трябва да има някакви други малки турнири там, но всичката тази информация аз не я знам, така че има линк, има сайт, може да научиш абсолютно всичко. Още един път искам да кажа, че ние не сме организатори на това събитие, ние сме просто гости и сме там да се забавляваме, да се срещнем с вас, главно феновете, които искат да дойдат, които освен че ще могат да се видят с наши, могат да гледат турнири по CSGO, по League of Legends, по Hearthstone, по Warcraft, по изтървам нещо по Dota, мисля, че има турнир. Не съм сигурен, имах толкова много турнири с такива големи наградни стойности и ще е доста забавно да се гледат, аз също обичам да гледам турнир, особено по Hearthstone турнира ще ми е много интересен да гледам. Така че елате да се видим, който иска да се види в София. Арена Армеец от 9 до 11 септември, включително 9, 10, 11 септември. Ще бъдем там аз и други хора от пакта. Какво друго да не забравя, ще има, аз вече ги казах нещата, сега ще ви пусна това клипче, за да видите за какво става дума. Чакам ви аз от Дания, специално ще летя до България за този ивент, така че който желая може да дойде и той. Ще се радвам да се видим отново, понеже знаете, че лято имахме една среща, с която се срещнахме с толкова много хора, но сега... Сигурно няма да е толкова много хора, защото нормално не е наша фен среща официално, но супер якото събитие, аз за първи път чехам на такова събитие, фестивал, някакъв гейминг фестивал, нямам търпение просто да си фана самолета и да дойда. Аз бях Дидо Ди, хора, ако ви харесва това видео, стручете лайк бутона, споделете го с приятели, за да видите те да дойдат, ако искат на този евент. И още един път напомням, отдолу има под клипа описание с супер много линкове, за които ще се ви помогнат за... Цялата информация, ако искате да дойдете на евента, как да закупите билет, как да стигнете, какво да направите, всичко има, задайте въпроси на хората, ако имате, и до следващия път. Ахой!